Как започнах да тренирам вкъщи? Преди много години, може би 15-20, ходех на групови тренировки на стадион Васил Левски в София и редовно закъснявах. Тренировката започваше, мисля, че беше в 6.30 или в 7 вечерта и аз се в задръствания, бягам, тичам, изтървам под първите 15-20 минути и се чувствах така много неприятно, виновна, че съм изтървала. Изтървала съм разгряването и обработването на тялото, директно се фърлям на тренировката. И се изнервна, голям стрес и тогава си казах, бе, добре, не може ли да тренирам вкъщи? Започнах да правя проучвания, да тествам различни упражнения вкъщи. Да, доста добре си се чувствах на трениране. На всичкото отгоре тренирах в удобно за мен време, когато се прибрах вкъщи след работа, започнаше моята тренировка, после започнах да тренирам и сутрин. И това беше моята мотивация да потърся домашните тренировки, защото просто не ми беше удобно постоянно да следвам графика, да ходя в зала с групови тренировки, а когато пък отидах на фитнес, уредите бяха заети, трябваше да се изчакваме и всъщност тренировката ми беше колкото и чакане, толкова и тренировка. Това беше моята мотивация да започна да тренирам вкъщи, след това пък записах и учех за треньор 2 години в един спортен колеж. И така започна цялата работа с трениране вкъщи, но основното беше, че на мен не ми беше удобно да тренирам в зала и да се съобразявам с графика на някой друг. Исках да се съобразявам с моя график. Тогава, преди много години, още през 2006 година, започнах да снимам онлайн тренировки, когато това не беше популярно. Най-част съм започнала с тях малко преди 2006 година. И аз лично се родих. Просто винаги всяка тренировка е съобразена с моя график в удобно за мен време. Надявам се и тебе да те запаля по някакъв начин на трениране. Не съм против залите. Напротив, може да тренираш много яко в зала, но можеш да се размажеш и вкъщи с две гирички. Гарантирам ти.